Здравейте! Днес ще ви покажем амортисьори от Audi A8 D4, адаптивни с въздушни възглавници. Като историята е следната, собственик на такъв автомобил е подведен да си купи неоригинален такъв амортисьор, който е малко по-евтин, но де-факто е много зле. Веднага като го качи на автомобила, малко след това се осъзнава, че един амортисьор не работи както трябва и другият преден, който е оригинален, но е на доста години, даже се държи по-добре. В случая неоригинален, оригинален. Това е някакъв китаец, не знам точно какъв. Махнали са лепенките преди да дойде при нас или да го продадат, не знам защо. На пръв поглед какво се вижда, то даже е малко смешно. Неоригиналният амортисьор даже е по-дълъг от оригиналния. Не знам как и защо на сервиза де са го монтирали, не ми е направо впечатление. Долната метална част на възглавницата е по-друга, освен че е по-лъскава, самата и форма е по-друга. Сега ще го разглобим. Оригиналния сме ви показвали какво и как работи, но ще разглобим автормаркета, за да видим защо не работи, защо е зле и на какво се дължи лошото му поведение. За да не е много скучно клипчето и дълго, пускам директно на ръчен тест. Амортисьор, разбира се, не е адаптивен и е доста мек. Това е на максимално натоварване по 100 кг посока. Графиката му е окей, като на здрав амортисьор, работещ, просто супер мек. Тоест, тази тежка кола не става за това амортисьор. Освен амортисьора, ще видим и нещо много интересно. Значи, секунда, ето го оригиналния. Амортисьора заедно с възглавницата е хванат ето така. Върху него е този тампон. През тампона минават кабела. Така, и с гайка се хваща, ето тук, амортисьора към горната част на възглавницата. Каква е идеята? Когато амортисьора се клати, се свива и се сгъва възглавницата, вибрациите между стеблото на амортисьора и металната част на възглавницата, която е към купето, да се обират от този тампон. Значи, както виждаме, тук металната част не се докосва до амортисьора. Тя е подвижна, посредством една гума, която уплътнява въздуха. Не се движи, спрема амортисьора и тук е уплътнено, тук е мекичко и директно стеблото на амортисьора се хваща само към тампона. Какво обаче при китайца? Тук има нещо, което е твърдо вързано към металната част на възглавницата. Тоест, когато отдолу мине амортисьора, този тампон става излишен, защото този тампон, тази металната част на тампона, ляга към металната част на възглавницата, стяга се с гайка и буквално няма никакъв тампон между стеблото на амортисьора и металната част на възглавницата. Всички вибрации ще се предават без този тампон да върши никаква работа. Ето пак показвам, тук даже натискам това, което уплътнява метално и то е твърдо към тази чашка. При оригинала не е така. Въпреки че тази е стара и изгнила, тук имаме мека връзка и връзката е само през тампона. Това е голяма простотия и със сигурност това нещо, дори амортисьора да беше добре, ще тропа много неграмотно. И тук идва ред в този ред на мислите да кажем, че ако си вземете само възглавница такава и си я сложите върху оригиналния амортисьор, пак ще тропа заради това нещо.